Здравейте, днес сме на гости на нашите партньори ScaleFocus, като наши домакини са господин Виктор Белянски, който е CTO на ScaleFocus, и Светина Георгиева, която е първи випуск на софтуни, а отскоро вече и Junior.net Developer в ScaleFocus. Здравейте, Свети, честито за новата работа. Как се чувстваш вече като част от голямото съвместно на ScaleFocus? Здравей, благодаря, добре се чувствам. Всички му приеха така с отворени обятия. Веднага започнах работа по един от проектите. Дори се срещнах с клиенти, като цяло разнообразна работа. И ще реши ли се запишеш още към първи випуск на софтуни? Какво те накара да вземеш това решение и кога ли се очаквам да включиш началото? Ами, записах се в софтуни, защото чувствах, че имам нужда от повече практика в програмирането. И със сигурност се оправдах всичките ми очаквания за това. Научих супер много в периода тази една година. И именно заради това мисля, че в момента да съм тук. Искам да питам малко, как може да кажете за компанията, какви точно продукти и услуги предлагате, с какви клиенти работите, какви технологии използвате в работата си? Ами при нас работата е доста разнообразна. В момента имаме над 70 клиента в България и в чужбина. И в момента имаме текущо, работиме по около 40 различни проекта с най-различни технологии. Основно технологиите, с които работиме, това са Java, .NET. Също така имаме екип, който се занимава с Data Warehouse, Business Analytics, Business Intelligence, бази данни. И екип, който се занимава с интеграционни проекти. Разбира се, всички тези екипи, те се подкрепят от такъв отдел, който имаме за Quality Assurance, за ръчно, автоматично, Performance Testing, Security Testing. Също така искам да благодаря на SoftUni и на останалите академии, които помагат на нас, софтуерните компании, да имаме допълнително млади квалифицирани специалисти, тъй като нали само университетите са абсолютно недостатъчни предвид нуждата на пазара от качествени специалисти. И това е просто добре дошло, че има алтернативни форми за обучение, които според нас доста по-бързо и по-практично успяват да дадат резултати, тъй като техните програми са доста по-актуални в сравнение с това, което се търси на пазара от традиционни, класически, устарели в университетите, които може би не знам сигурно 20-30, може би повече години са актуализирани. Какво е уникалното в вашия екип? Какво оценяват най-много слушателите? Ами, това, което на всички им прави впечатление и доста често го чуваме така и дори и отвънка, е добрата работна атмосфера и като цяло отношението на менеджмента към хората в компанията. Това, което ние се опитваме да постигнем, е да създадем наистина място, където хората идват с желание да работят, да не гледат на работата като едно задължение от дяловете, защото пак днес трябва да ходят на работа. Ами наистина така да се радват, че идват на работа, да има възможност да разучават нови технологии. Както споменах, при нас има около в момента 40 текущи проекта. Това означава, че ние имаме много голямо разнообразие от различни технологии, не само тези, които споменах, но и страшно много други. Не искам сега да ги изборявам, тъй като ще трябва да говоря доста време. И това от една страна дава възможност на хората, всеки човек си има някакви предпочитани технологии и ние се опитваме, доколкото е възможно, хората, личните предпочитания на хората, в която се опитват да се развият и с кои конкретни технологии, да ги насочваме в някои от нашите проекти, в които имат такива технологии. И също така насърчаваме много хората да продължават да се обучават, да пращат. Също така организираме от време на време обучение в чужбина, когато са необходими, когато България не може да намери подходящо обучение. И това е много, много ценно за хората. Също така вътрешно правим обучение в фирми, които също много са така положително се приемат от колегите. Чудесно. Добре, благодаря ви много за това и желание на успех. Благодаря.